Здравейте хора, на следващия ден. Вчера просто тотално бях забравила да снимам, но сега ще ви покажа какви покупки направихме вчера. Ходихме до зоомагазина и до DM. Ако чувате странни звуци, това е от печката, защото готвя обяд. После ще ви покажа. Първо започваме с DM. Първото нещо, това е за махане на окосмяването. Ето тук, поне аз там го използвам, или за цялото лице, но аз главно го използвам за нацусната и върши чудесна работа. Да. Другите продукти са изцяло на Алверде с възможно най-изчистен състав. Тези не съм ги ползвала до сега. Това е шампуана и това е балсама. Имам още един шампуан. За този шампуан това е втората опаковка и е божествен. Много хубаво ми е косата. Косата мирише уникално след това и не я изтощава. И последните продукти са сапуни за тяло. Този ми е фаворит, между другото. На майка ми бях купила душгела. Душгела, да. И мирише божествен. Това трябва да отидете и да си го купите задължително. Много, много хубаво мирише. Уникално. Това е на моят приятел фаворит. Това е с праскова, ако не се лъжа. Това е изцяло за малката. Бамби! Взехме и каишка. Това се слага тук на врата й. Много ми хареса. Вижте се с рибки. Вижте ли се? Много е готина. И другото, което ми направи впечатление, защо я взех тази каишка, е заради ето тази подплата тук. И е мекичко. И мисля, че няма да я наранява. Заради това я взех. Не заради рибките, но рибките са бонус. Струва 15 лева. Наградки. Вижте какви кокалчета ви взехме. За първи път взимаме толкова големи. Имаше едно по-голямо, но тя е много малка за тези по-големите. Това е глизотия, но все пак. Мирише на храна за риби. Който е гледал риби, знае. Да, точно това мирише. И ето тези стикчета. Бяха 5, но едното вече отиде. Имаме кокалчета, но са малко по-различни. Това са малко по-малки, но не толкова малки. Има и по-малки от тези. И взехме храна. Малък пакет, за да видим дали тази храна, която сме избрали, е подходяща за нея. Нека да видим бамбито дали ще одобри. Бамби. Това куче яде абсолютно всичко. Хубаво ли? Хубаво ли е, Бамби? Аз излезам малко да напазарувам и сега ще правя баница. Освен, че е много топло, нищо не мога да кажа. Райчо спи, Бамбито спи, всички спят. Аз сега ще готвя. Ще му направя една вечеря, защото днеска е втора смяна. Ще му направя баница с шунка. С шунка ли? С какво нещо? Нещо бях взела. Аз не знам какво. С месо. Общо взето. Добре, ето сега ще ви покажа какво ще си правя баницата. Свинско филе, варено, кори за баница и всеки път избирам различни кори. Кисело мляко. Оп, щупих едно яйце, май. 5 яйца и сиренце. Всичко това е за баница. Сега ще ви покажа много бърз начин за приготвяне на баница. Разбих си яйцата, сега ще добавя киселото мляко и малко сол. Оп. Така, това пакетче, където беше с шунката, вече е тук. И една малка част съм си заделила за украса, за отгоре. Сега, ето, подготвила съм си съвичката. Това тук го разбърквам и ще ви покажа магията. Ето, взимам една, подкапям и оп,
и премествам ето така. Взимам това и го слагам тук. Може да взимате по 2, по 3, потапяте и поставяте тук. Без мазнина. Тук няма грам мазнина. Ето, готови сме. Сега само притискаме ето така. Взимаме шунката и ръсим отгоре. Поръсих малко и сиренце и сме готови. Да, не стана за 5 минути, стана за 10. Но мисля, че е по-бързо от обичайния там начин с вита баница, да навиваш, че да разтилаш корите. Толкова лесно, бързо и удобно. Просто потапяте кората в сместа, изваждате и слагате в тавата. Толкова е лесно. След малко трябва да отида до магазина. Часа е 4:15 горе-долу. Рачо ще отива на работа, така че трябва да му подготвя нещо за работа. Вчера му направих баница с шунка и сега не знам какво ще му приготвя. Просто нямам никаква представа. Може някакви картофи на фурна, с някакво месо, може някакви сандвичи. Не знам, трябва да е нещо бързо. Бързо. Ето я! Дай ми зуб. Бамби! Дай ми зуб. Браво, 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 браво! Вижте какво имам. Всички. Да. И ето на този клон, виждате ли го? Ето този клон. Майката и бащата си почиват от децата. Аз вече реших какво ще му правя за вечеря, за работа, защото днеска е нощна смяна. Оле моса. Пържени филийки ще му взема с дърма, малко домачета, вкъщи имаме и сиренце и мисля, че ще е перфектно, перфектно. Вие бихте ли излезнали така, по този начин, с маска на косата до магазина? Защото аз очевидно мога така да излезна и изобщо даже не ме е срам. От кое да ме е срам? Готова съм вече. Сега ще ви покажа какво съм приготвила. Тук имаме за Райчо с дърма, тиквичка на фурна без грам мазнина и отгоре съм сложила малко лимонче, сол и черен пипер, един домат, сиренце. Тук това са рибени, не знам какви неща, но от риба. Имаме 6 филийки пържени и вътре в сместа съм сложила и сирене. И това тук е за мен. След като станаха, съм ги поляла с зехтинче, пак лимон, сол и копър. Най-вероятно това ще бъде моята вечеря, тиквичка. И неговата ще бъде ето тази. Все пак той ще кара нощна смяна, така че на него му трябва много повече. Тук съм заделила един томат. Може аз да го хапна. Оправям се веждите. Ето ме и мен няколко часа по-късно. Направих си косата. И сега извеждам бамбито малко навънка, на разходка. Яко ме дърпа, между другото. Трябва да я науча да не дърпа, но е малко трудно. Ето така, може би се виждам по-добре. Ето е и нея. 5 крачки напред. Аз се изпратих Райчо на работа и нищо друго интересно не стана. Влезнах, изкъпах се. Маската, между другото, е много хубава. Трябва да ви я покажа следващия път в влоговете, които предстоят. Но е много хубава. Шампуана също го пробвах заедно с маската.